Αφού αφκαταλήσει το επίπεδο. Να μου ακριλήσει. Γεια. Εσένα μου ακριλήσει. Много... Не се намокриш, че ти така пръскаш чак главата, може да си намокриш. Да не прекаляваме. Да не прекаляваме с леко. Не така. Че ти чак главата си намокри. Еми там, да, не така, че е мръсна лаквата, не. Кауяни. Не мокри ли си лицето? Имаш ли капки само мръсни? Чакай да видя. Ето и на главата ти имаш, не? Да минем през ловките ли? Да. Заедно? Да. Ама така ще ми намокриш на мен панталона. Мина. Пак ли искаш? Не. Ние може цял ден да прекараме тук така. А, аз не стъпам в локвата. Да. Аз не съм с бутушки като тебе. Моите бутки са намокри. Те така мога само малко. Малко. Уй, чай, че си намокра. Ма ти как можеш? Но не прекалявай много, че ако се намокриш, ще трябва да се прибираме вкъщи. Ние сега сме излезнали. Ей, че си толкова бърз, че не мога те фана на това. Я тича натам. Явана съм. Ще се снимам те да как тичаш. Мали! Е, намокри ли се? Не знае ли ти вътре? Внимавай, не. Не съм добър баща, аз и той то. На майките, като ме видиш, ще ме набие. Я чакай малко. Внимавай, че идва кола. Тътка я лопка. Внимавай. Чакай да мине колата. Дарека. Ова насам, ова напред, ова напред. Това кола е та? Чакай да не стръгне назад колата, аван съм. Виж, ще стръгне назад, виж как знам. Къде е мама? Ще ходим да вземем мама. Бавно. Майко. Мачка жлоко тя. Аз съм единственият баща на света, който седи и снима детето как минава през локви. Няма, избрахме най-мръсната специално за филмчето. До сега, даже в момента правя филмче. Хайде, татко! Татко, целия се намокри! Хайде на другата локва отивай! Еми, търсихме най-мръсната. Намерихме. Еми, да! Много поучително филмче. Реклама на бутушки. За дечица. Ти от България ли сме ги купили? Немското качество.
Страхотно. Какво викаш? Къде има ловка? Аби пред теб има ловка. Не виждаш ли? А ти искаш грамадна ловка. Ами локви няма грамадни. Не е валяло достатъчно. Хайде ще ходим в бат Тилбо. Има ловки, бат Тилбо. В бат Тилбо има ловки? Да. Защо? Защото цапа, защото и там е валяло дъшиш, искаш да кажеш. Да. Добре, хайде бързо, тук че някоя куче се изакало. Е там. Къде да го търсиш? Е го, назад е. Айде напред. Назад е, ако. Давай към колата. Почеме с колата, да, на акото да не стъпиш. Тук не е на улицата. Айде към колата, каре. Тичи към колата. Кажи, тук има ловки. Тук има ловки, ама... Датко, не можем през всички ловки да минеме. Давай напред. Татко, Калуянчи, браво, голямата локва. Грамадната локва. Хайде сега, тичи към колата. Имаш ли ключ да отвориш? Да. Ето. Thank you. Thank you ли ми каза? Да. Ей, ти си много вежлив, бе. Да, ето. Даваш ми го? Да. Отключи. Да. Той знае ли кой копче се отключва? Отключи, да ти отваряме вратата, а? Ти си много специално дете. Само чакай сега да махнете...